Аз съм Константин Рангелов, тренер в Керхер, а това е нашият нов уред VCH4UVC, предназначен за премахване на бактерии, акари, остатъци от кожа и така нататък, от възглавници, матраци, седалки, всякакъв такъв вид мек материал. Машината разполага с ролка, която се върти с високи обороти и която тупа самия обект, следствие на което изкарва абсолютно всичко това, което ние трябва да засмучим. Мотор с турбина, която засмуква с голяма смукателна мощност. Самата машина е 500 вата. Другото много важно нещо, което тя притежава и е в наименованието на машината, е специална UVC лампа. Ето ги тук тия три светодиода с сензори. Тогава, когато машината се доближи до обекта, лампата се включва и тук индикира виолетово. Тази лампа работи в диапазона между 200 и 280 нанометра, като идеята на тази лампа е да дезинфекцира, да стерилизира, да унищожава 99% от РНК и ДНК на всички тези вируси, на всички тези бактерии, както и да унищожава акарите. Машината също така е с функция за обезвлажняване, т.е. загряване до 65 градуса, използвайки въздушния поток на самия мотор, на самата турбина, и по този начин тя да подсушава зоните на засмукване на работа и много по-лесно да изкарва на повърхността всички тези бактерии, микроорганизми и акари. Как се сглобява машината? Тя е в момента в разглобен вид. Първото, което трябва да направим, е да сложим нашата ролка, която играе ролята на тупалка, своеобразна тупалка, с голям брой тупвания. Ето тук, ето така. Има капак. Този капак, който се слага по този начин. Закопчава се така. И тук сме готови. Топалката е окей. Лампата трябва да винаги да бъде чиста. Тук трябва да се почиства, както и тези два сензора. В никакъв случай не трябва лампата да работи срещу нас. Филтър, който се поставя от към смукателната част на самата турбина. Ето тук. Това е контейнера, който е 400 мл, където се събират самите отпадъци с специален охлюв, ако така мога да се изразя, или специален дизайн на завихране и подсушаване. Ето тази част също така играе ролята на груп сепаратор, груп филтър и фин филтър. Всичко това, между другото, след работа трябва да се почисти. Трябва да се разглоби тази част да се почисти, тази част да се почисти. Те се поставят ето тук. Аз ще направя сега това. И по този начин съм готов. Ето го съда. Това е капака на съда. Надпис Керхер. Готово? Готово. Сега да ви покажа как работи машината. Много важна част от машината е самия кабел, или по-скоро казвам неговата дължина. Той е 5 метра. Виждате колко е дълъг. Сега ще включа машината. И след като включихме нашата прокъсмокачка за акари, микроорганизми и бактерии, сега ще ви покажа как работи. Включвам от тук машината. Няма да се ослепа. В момента лампата свети бяло. Тогава, когато доближа, тя свети виолетово. Т.е. включва се самата лампа. Топалката тупа, ако поставя ръката си тук, мога да усета микровибрациите, които микровибрации вадат абсолютно всичко от повърхността. Двигателя засмуква. Подсушаване на въздуха, засмукване, UV-лъчение и контейнер, в който се събират всички тези неща. И сега да видим какво сме събрали. Тук, в тези остатъци, както и в капака, както и в филтъра, се намират безброй много бактерии, които ние сме, включително вируси, които сме деактивирали, унищожили сме и смукали от самия обект. Задължително след всяка работа трябва да почистим тези елементи, основно с вода, както също така и самата ролка. Ето как се вади ролката и елементите около ролката. Също трябва да се почисти зоната на UVC лампите, както и двата сензора, които включват въпросната UVC лампа. Това е нашата прокъсмокачка за акари, микроорганизми и бактерии, които почистват възглавници, дивани, футиоли, матраци и така нататък. Благодаря ви за вниманието. Тази машина може да намерите в нашата търговска мрежа. Бъдете живи и здрави!